Здравейте! Пристигна най-накрая един дългоочакван от мен продукт. Както виждате, опакован добре и проверен от нашите доблестни власти, Митническа агенция. Ето как изглежда. Най-накрая ще отворим да видим какво има. И най-важното, дали е здраво. Ето какво е. TFT LCD Color Monitor. Така. Не го казвам. Тук има две опции. Специал, универсал. Мисля, че универсал съм купил такова, което да се монтира върху съществуващото. Сега ще видим. Какво са ни оказали? Нищо особено. Цветно, TFT, два входа е HTC PAL. Така. Да го отворим. Се надяваме да е здраво. Огледалцето. Огледалци. Да. Окей. Така. Видео, аудио и това е захранване. Ето тук е захранването. Съответно, от другия край плюс-минус. Сега, за какво ми е нужно това? Това нещо ще бъде монтирано в автомобилчето ми върху съществуващо огледало. И ако си спомняте в предишните клипове, купих камера за назад, като карам колата назад, на задна скорост да виждам. Всъщност на този монитор ще се проектира изображението или видеото от камерата, която ще бъде монтирана също отзад. По-нататък ще направим клип да видите как се случват нещата. Захранване, мануалчик тук и съответно характеристики. 648 на 480 ефективни пиксела PAL. Така, сканираща система. Auto билд, резолюция 480 TV линии, добре. Захранване от 12 волта, IP67, добре. 0,5 лукса, добре. Това всъщност. Ето тук е показано. Камерата, захранващите кабели и съответно монитора. Така че напред. Отиваме да монтираме. Очаквайте видео и клип на вече работещата система. Чао, чао! Ако ви харесва и ви е интересно, лайкове и абонирайте се. Чао!